Добро утро, приятели! Михаил Петков. Стилян Георгиев. Намираме се на язовир Кулаков Лейк. Ето ви една бърза панорамка. Датата е... Коя е датата? 21 декември 2023 година. А язовирът е почти замръзнал. Времето е прекрасно за риболов, както виждате. Да. Около минус 3 градуса, минус 4. Появи се ветрец, така хубав да ни... да ни поддържа настроението. За съжаление имаме единствена възможност за риболов, както ще ви покаже сега колегата на стената. Ето тук това място, само това място е размръзнало. Целият други язовир останал е замръзнал. Намираме се на брега тук към караваните. Нивото е доста ниско, но пък за това може да видим как са бреговете на самия язовир. Наистина много ме изненада това, което виждам. Има много прилична дълбочина по целия бряг. Карантината е тук от към крушите секторите. Наистина много, много е различно да го видиш без вода това място. Но въпреки това в средата на язовира съм сигурен, че има поне още 2 метра вода, което наистина е много, много голяма височина на водния стълб. Интересно е, тук е особено кривия сектор да го видим, където сме ловили между всичките папури и папрати, е голяма красота. Опитвали сме се да ловим. Абе, ловили сме, ние имаме толкова риболови на този сектор, че... вижда се релефа, виждат се такива изкачванки, спусканки по край папурите. Наистина е много интересно. Много интересно места, за които не съм предполагал, че може да се хване някаква риба. В момента изглеждат супер перспективни с по 2 метра дълбочина. Наистина е много готино. Часът е около 7:30. Отиваме да разпънем няколко въдици, да пробваме да хвърлим там между дупките в леда, да видим какво ще стане. И да се надяваме, че извадим някоя хубава риба. Хайде, до скоро! Хайде, започваме! То според мен е... Май не ти трябва особено. Погледнете какъв е отвесен брегът тук направо, не мога да повярвам. Е, там до папурите съм газил да снимам с една риба. Буквално правиш една крачка и вече е до гърди. Ясно защо е било така. Приключих с подготвянето и разпъването на въдиците. Сега трябва да извадим по едно ПВА. Всичко се е спекло здраво. Така, винаги имам готови ПВА-та някакви. Ето това е един хубав Red Storm, а това е една хубава мида. Живе, Зайко! Бате Стелко, тук имаме сложна организация по изнасяне на багажа. Той подава, аз поемам. Както винаги. Под морското ниво ще ловим. Така. Прибираме всичкия багаж нагоре, защото след малко като излезе слънцето, отдолу ще стане хубава кал. В момента е замръзнала, ама сигурно ще стане гадно. Апа, така. И така. Така, взех си 2 ПВ-та, ще взема още 2 в джоба да има. Защото не мисля да се разкарвам постоянно и да свалям багажа долу. Извадим най-важното. Чак пък най-важното. Видим къде е първо. Централката. Си оставим тук. И сваляме багажа. И разбира се, най-важното кепа. Нямаше нужда да ставаш, благодаря. Цък, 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 цък. Цък, цък, язък. И какво викаш, ще си ловим на 60 метра, и 60 метра, на 40 метра. И си няма ни една. Добре. Thank you.
имитираме лявата с мида. Доп. Ма и аз гледах, ама нещо не му кефи. Да, да, трудничко е. Ама някак ще се получи. Да, хвърляме на леда и дърпаме. Как казах, хвърляме на леда и дърпаме? Точно това се случи. Добре. Интересното е, че леда е здрав, ловото не може да го пробие. Да му се не види. Тото не е 129 грама. Не е 129. 120. Искам да видите, приятели, имаме един наш общ приятел, който твърди, че съм касак. Той момент, че ми удари, защото го споменавам с добро. Надявам се в този момент той да хълца. Искам да видите, че краката ми в момента не са във въздух, което означава, че съм достатъчно привлекателен, висок и строен мъж. Всичко е противно на неговите приказки, нали така? Да. Казва се Митко. Поздрави, Митко! О, мамо! Да са ми останали някакви стари ПВА-та, няма разтваряне. Трябва да ги топнем във водата малко. Но затова пък ще ползваме влакното между тях. Ръцете ми вече замръзнаха. Ситуацията е студена. Но тази ситуация е студена за хората, които не са си купили костюма на тракер. Да. Не, аз не обичам зимни костюми, защото не мога да се завъртя с тях. Не защото костюмите не са удобни, защото аз съм много по-голям. Като съм по-дебел и гилоема ми нямам нужда от въртене. Така е. Давай, сега лед вода, това е така. Айде и другата там. Лед вода. Пъргаш на леда и тя пада във водата. Това аз ли го хвърлих, бе? GPS-а работи, няма проблеми. Кръц-кръц. И да седне малко на плаша. Да си застопорим стола хубаво. Ай, чакам. Имаше рани по дъното. Имаше рани по дъното. Виж колко са. А повечето са тука. Е тук зид. За кепи. Е големи, бе. Гледай, какво остава порива това всеки ще е. Ха-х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 а
Здравейте, приятели! Дойде и нашият домакин на язовира Николай Кулеков, който така малко прихванах да ни разкаже повече какво се случва с язовира, какво е текущото състояние, какво стана лятото и всичко, което ви вълнува, защото изписаха се много по теми, по форуми, по групи. Ама реших, че най-добре е той да си каже абсолютно всичко от първо лице. Ники, какво става в момента? Как е язовира? Ами, язовира е зимна обстановка, леко. Да, малко замръзнал, но вече започва да се разтушва. Ще видим сега днеска какъв резултат ще има. Имахме вече две калванета, между другото, от сутринта. В момента е отива на 10. Така че рибата е гладна, кълве, храни се. Лятото се случи, понеже може някои от хората да не знаят, лятото се случи някакво голямо измиране на рибата. Да, това септември беше по-точно. Септември, края на лятото, септември месец. Ми станаха така малко инфекции. Да. Но мисля, че възстановихме така щетите до голяма степен. Зарибихме. Рибата в момента, нали, е прехвърлена. Рибата, нали, част, нали, от нея прехвърлихме, сега я върнахме. Има 200 шарана в язовира. Прехвърля от зелево перо, прехвърли, да, рибата тука. Но и въпреки това тук са си останали и доста голямо количество. И тук си останаха, да. Старите сега риби. Най-добре си покаже риболов. Ми, да. Ми, каквото да говоря, нали, каквото да кажа, най-добре, нали, риболовците преценяват. Абсолютно. Каквото се хване за риба, това е. Да. И се надяваме, нали, всичко да е нормално и си продължаваме да напред. И ето има една приказка, нали, всяко зло за добро. Всяко зло за добро, ще си преструктурираш нещата, ще по-добре. Стане по-добре, няма как. По-добре. Това, което си направил към момента, си изпаднал нивото на язовира. Ами спаднахме го, за да може да се изчисти секторите, които, да, бяха сериозно са изчистени секторите, карантината и, да, така да рече, я кривия, както си му казваме, но вече е доста по-изправен. И смятам и ни кейчета да направя, както е спаднат язовира, да се направят по 2 метра. Тук отпред да на дълбоките сектори. Както е тук, пример. На всички мисля да направя, за да може да са... Супер. Да не са гази. Супер. Да са кепни рибата. Да се кепва, да се пускат лодки, да са мият ръце. Ами, винаги е по-удобно удобство, си, да. Защото на пълен язовир сега, както сме и тук, трябва да... Ние сме 2 метра, нали, под нивото в момента. Аз трябва да забия последния кол тук. Да. Абсолютно, да. Под водата няма как да стане. Няма как. Защото не мога да биш, трябва да с средила направиш дупка. Да, да, иначе няма да е стабилно. И, нали, така, бавно качва водата. Бавно качва, има време за работа, има време за всичко. Да, и другото, проблем, нали, самата, като се спадне язовира, оляга са и тина, нали, да, и съхва, да, и става по-добре. Ние стъпваме в момента, беше силно заледено в момента, сутринта почвата, но в момента няма тиня, няма голяма кал, даже не ни се лепи по обувките толкова, което е супер. И горе-долу така са нещата, нали? Гледаме напред. Гледаме напред, каквото е станало, останало като цяло. Да. Няма връщане назад. И мисля, че сме готови. Колко риби горе-долу ти умрях? Еми не съм ги чел, защото те няма, нали, тогава... Те има някои даже и страстиките, не сме ги вадили. Не си ги намерил, да. Няма... Няма обиране. Ами няма обиране. Тя е... И тя на втория, третия ден, то не може да стои. То не може да се извади тази риба. Да, тя почва да са... А и те рибите, като умрат, надуват са и тя, да, примерно 8 кг риба става 15, като я гледаш, да, тя е огромна, пък тя действително не е така. Не е била толкова голяма. Те си просто изглеждат по други начин. Много са не види. Еми, така. От перото, горе-долу, какъв размер риби се прехвърлиха тук? Ами те там, дето бяха 10-12 кг, нали, имаше някой, аз от Дряховска ливай, като прехвърлях, нали, имаше някой по-големи, и аз купих там няколко риби. Ма не сме ги теглили, сега като ги прехвърляхме, че от Дряховска ливай ги тегли, защото както ви идвате, всеки я тегли и аз я пиша. Обаче когато са лови с гриб, нямаш време да теглиш. Нямаш, и да снимаш, нямаш всичко, да, и във вода, в кал. Най-бързия начин, да, пускаш и така. Да, му се не види. Пък това е най-интересното за нас, рибарите, ама няма как. Той, ама трябва да има някой, примерно, да дойде да снима. Ние като пускаме, да, нали, може да се отдели време там, обаче ние сме целите в кал, връсни.
нето и ти ръцете ти са мръсни, няма кой да снима. Разбирам, разбирам, знам какво е. И затова винаги е било, аз си го знам, нали? Ти си го знаеш, защото си ги прехвърляш тия, няма как. Тия, да, няма да, как. Да. Другия път се обаче. Да, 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 но не така. Не, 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 с другия път като пускаш големи риби, не, а, за, да, не да, за такива работи да. Лоши. Ами, добре. Мисъл, в момента могат ли да идат хора на язовира? Могат, заповядат за рибене язовира. Има риба, между другото имахме, така ги казвам, две калванета. Е, сега вече се разтопи голямото парче лед, което беше тук отпред. И започваме да хвърляме в средата на язовира. Преди това ловяхме на 40 метра дистанция, което знаете, че не е голяма предпоставка за успех, но е, сега ще видим какво да. Ще направим по-навътре. Ми, да. Това е накратко. Мога влезем с лодката после с сонара да се а, види. Ако носиш, да, аз не съм взел да му се не видя. Ами тя е, тук имаме една лодка на и това мъж там от зъбите. Добре, ще така, разгледам. Може малко да се размрази още и так му ще видим рибите, дали са групирани. Винаги е интересно да се видят дълбочини, релеф, риби да. И така нататък. Благодаря ти. И аз благодаря. Надявам се да е интересно за хората. Ако има нещо, питайте в коментарите, аз ще се постарая да отговоря. Да сме здрави, мога. Всичко се получи. Абсолютно, да сме здрави и да ходим по-често за риба, другото ще се нареди. Да, да се поддържа хобито. Живи, здрави. Чао, чао. Чао.